А сега ще ми разкажеш и за протеина. Uh -huh. Над 50. Тоест, е, един... Е, аз никак не разбирам от спорт. И малко да му ограмочиш в рамките, тук на 40-45 минути. 40-45 минути? <laughs> на всяка възраст трябва протеин. Протеин идва от гръцки, от протос, което означава първи. Имаме три нутриента в храненето се, каквото и да е то. И поради тази причина на всяка възраст имаме нужда от протеин. Колкото по-възрастни ставаме, в известен смисъл имаме нужда от толкова повече, тъй като нашето тяло е изградено от тези белтъци, от тези протеинови структури и когато те не са достатъчно, те започват да се разграждат Ние губим мускулна маса. Мускулната маса е директно закачена за нервната система. Нервната система получава сигнал, че тялото губи активната си тъкан, почваме да губим костна маса и в резултат на това настъпва смърт. И това от един протеин? Толкова е просто. Така че да, протеинът е много важен. Някой, ако гледа, има имал същия въпрос като тия. Протеинът е най-важното нещо. Хората, които имат проблем да влизат във форма, често забелязват, че ако увеличат количеството на протеин, което идат в момента два пъти, започват много по-лесно и бързо. Буквално за три седмици забелязват първите резултати. Изхвърлят повече вода, тялото им се стяга. Буквално ако се направи някой снимка, преди и след само да дигне протеина два пъти, ще забележи много положителни ползи. И причината а... е, че повишава термичния ефект на храната. Това е начин да се обясни колко калории изгаря, изгаря тялото, за да може да смели дадения нутриент. При мазните и въглехидратите това е много малко, но при протеина това може да стигне до 20-30%. С други думи, ако изядеш хиляда калории от протеин, примерно, 300 от тях ще отидат само за да го смели. Да. А ако изядеш в въглехидрати или мазнини, ще отидат не повече от 5-6%. А може ли да превишим с протеина? При здрави хора за момента науката ясно показва, че няма как да повишим. Изследване са много високи стоености, до 4,4 грама на телесно тегло. Значи някои 100 кг човек ще трябва да приеме 440 грама протеин, което е невъзможно от нормален човек да се го представи. Той ще бъдат 20 грама протеин, има една пилешка пържова от 100 грама. Смятай, ще стана 3-4 кг пилешко. Няма да има проблем. Но това за цял ден? За един ден, да. Никой няма да еде така. По принцип, жените особо, особено, тя рядко минават 50-60 грама. Аз работя с стотици хора онлайн. Жените, когато им дам задача да ми дадат дневник с какво са през последните 4-5 дни на седмица. Най-често нещо, което виждаш на дневна база, е 56, 72, 35 грама протеин. При тях основните калории са във въглехидрати и мазнини. Жените по се насочват към по-сладника и по-меки неща. Не, никога, няма да виж никога жена, която да прекалява, примерно, с стейк, с телешко да mm. е депоциален. Някак си не изглежда. А, същото въжи за мъжете до голяма степен, но въпреки всичко свински пажали, пилешките, мъжете пак ще издадат въглехидрати, но ще си хапнат и месо отстрани. И въпреки всичко, пак няма да достигнат до необходимото количество. Мъжете ще имат средно по около 120 двойна жените. Биха имали нормално. И едно от основните неща, които винаги съветваме в това нещо е просто да се увеличат протеина, дават са там определени стойности, което позволява да премахнеш някои от въглехидратите и мазнините да вкараш енергийния баланс в рамка и хората за нула време по този начин влизат във форма. И ако спортуват, което е задължително, по-важно е да спортуваш дори отколкото това, което казах, резултатите наистина идват много бързо. И е най-важното нещо, което един човек може да научи, между другото. Наистина вярвам в това и за това се занимавам с него. Връзката между а, ползите от а, тренировката, по-специално силовата тренировка, срещу съпротивление, дали са пружини, машини, штанги, дъмбели, а, тежестта на тялото, в комбинацията им с а, интелигентно хранене. Добре, което, е за една това, жена, е интелигентно хранене? И една жена трябва също на лостовете да дига тежести, трябва да в залата, как няма трябва или не трябва. Ако тя иска да има добро. добро здраве, под което се разбира перфектно функционираща ендокринна система, мускулна система, да спи добре, да менажира добре стрес и да няма излишно тегло, тя би взела моя съвет. Ако обаче тя не е заинтересувана в нещо подобно, а, това би било най-непрекъснат, тя иска да пие алкохол, да не спи, да пуши цигари, не иска да се упражнява, да стои до късно, всички неща, които могат негативно да повлияят на младостта, и той е не е на свобода. Тя може да го направи. Интересното е обаче, че обратното работи много добре. Толкова добре, колкото негативните неща. В обратната посока. А добре, примерно, една жена така ли трябва да тренира, както един мъж? Да. Обаче трябва да се храни по-различно от един мъж. Не, не, а, еднакви са нещата. Много хора си мислят, обема на тренировка да трябва да е малко по-малък, тъй като жените имат с около 30% по-малко мускулни влакна. Но и мъжете и жените в телата си имат едни и същи хормони, но в различни съотношения. И тъй като имат по-малко мускулна тъкан, има някои специфики, като например при много силовите спортове жените могат много по-високо до максималното си усилие да работят което обаче не е толкова голямо, колкото на един мъж. Uh -huh. С други думи, един мъж, ако може да дигне 100 кг, една жена 100 кг, тя би могла да прави повторения с нейните с 100%, тя би могла да прави повторения на 96-7% от максималното й тегло. Причината е, че има по-висок прак на болката. Това не може би нещо свързано с раждането и как толерира болка, докато мъжете биха могли да работят с повторение на 85%. Жената превъзхожда в това отношение. Колко може да издържи по това напрежение. Но в абсолютни стойности, разбира се, мъжете ще могат да дигнат повече заради по-голямото количество мускулна маса. А добре, примерно, как трябва да се хранят? Ако ти трябва да направиш един, на мен, примерно, ми правиш един режим, как трябва да тренирам и как трябва да се храня? Примерно, три пъти на ден мога да ходя да тренирам. Три пъти на ден? А, на, Седми. на седмица. Мога да ходя да тренирам. И храненето ми, какво трябва да бъде? Тоест, колко пъти на ден, Просто всичко такива за хора, не, като които не тренират. Не е важно, винаги всичко е според целта. Зависи какво би искала тая хипотетична жена да постигне. Ето обикновено целта е, абе, тук да смъкна 10 кг за Ма 10 две 1... се седмици. 10 кг страшно <сълт> много, това е много мас. Е, повечето хора не искат и така. Не, те могат да иска но не, това са само думи. А, искам да кажа по отношение на въпросът ти, че нали, как би трябвало една жена да се храни. Най-доброто, което може да направи една жена е да почне да бъде активна по някакъв начин. И когато резултатите отсъстват заради минусите в храненето, тогава да почне да догонва с храненето. Така бих посъветвал всеки. Да започне да се упражнява често пъти, след месец-два има чудесни резултати, дори без кой знае какви промени. При някои хора, при които метаболизма е по Нали, самата генетика е нали, малко по-неослужлива, е по-добре да се натисне малко от към храната. Но, но, първото нещо са упражненията. Вече ако се стигне такъв пример, тогава, както казах, има си формули, по които се определя долу-горе телесното тегло, изкарва се някакво количество калории, това обикновено е около 1500, да речем, при жените. Слага се колко е робна дейност, ще се направи аеробика, кардио, бягане и така нататък. Да речем да премахнем с тях още 200 калории, станаха 1300 и се опитваме от храната да създадем дефицит, който да бъде примерно още 200-300. Да имаме дневен дефицит или по-малко калории, отколкото са ни нужни да живеем на ден, при може би 250-300, се опитваме да постигнем с тези две неща, за да можем на края на седмица да имаме около 500 грама загубено тегло. Това не е първата цел. Ако този план сработи и тя успее да го постигне в края на седмицата, ние оставяме нещата така за още една седмица. Ако не успее да го постигне, ще променим или ще добавим повече кардио, или ще премахнем още малко от калориите, около 25%, да речем, от въглехидратите. И по този начин ще се опитаме да балансираме ам, така, че калориите да бъдат дефицит и тялото в крайна сметка да почне да ги губите килограми. Колко пъти на ден може да се храни? В момента науката твърди, че това може да стане както с един, така и с два, и с три, и с пет, и с шест, и с седем пъти на ден. Това е много широка тема, тъй като има нутриционисти, които са учили за това, ам, диетолози, диетолози ще бъде то, които са учили, те се занимават с клинични случаи, хора, които имат заболявания и те използват храната за това. Това са един тип хора. Има хора като мене, които са в фитнес индустрията. Ние вземаме знанието за диетите през бодибилдинга, от една страна, през културизма. От друга страна, науката вече, както казвам за десети път, е много напредна, много напредна през последните 10 години. И ние имаме достъп до буквално всякакви научни изследвания и проучвания, как точно се губи мазината и така. И ние прилагаме културистичния метод, само че без да даваме на хората стероиди или субстанции, които да им помагат, използваме културистичния метод, без да искаме да ги караме до финална точка, ако на сцена да се състезават. И обикновените хора, още на първите 30% от това усилие, вече са в супер форма. Буквално за по 2-3 месеца, ако имат 10 килограма да губят. При което най-хубавото е, че те вече знаят как са го постигнали. И могат всеки един момент да го направят пак. И наистина е много лесно. Човек, ако има знанието и да е склонен да го теста върху себе си,